Иска се да начертаем графиката на y е равно на 1 трета по х минус 2. Когато видиш уравнение в този вид, това се нарича уравнение по дадени ъглов коефициент и пресечна точка с OY. И общият начин да я напишем е y е равно на m по х плюс b, където m е ъгловият коефициент на клона. Тук в този случай m е равно на 1 трета. Нека да го напиша отдолу. m е равно на една трета, а b е ординатата на точката на пресичане с o, В този случай b е равно на минус 2. Ти знаеш, че b е ординатата на точката на пресичане с o, защото тя е при х равно на 0. Ако х е равно на 0, във всяка от тези ситуации този член просто става 0 и ще бъде равно на b. Ето това имаме предвид под B е ордината на пресечната точка с Когато видиш уравнение в този вид, всъщност е доста лесно да начертаеш тази права. B е ординатата на точката на пресичане с В този случай тя е минус 2. Следователно тази права трябва да пресича оста Y при Y равно на минус 2. Така че това е... Ето тази точка тук. Минус 1, минус 2, това е точката 0 и минус 2. Ако не ми вярваш, няма нищо магично в това. Опитай да изчислиш или да намериш Y, когато х е равно на 0. Когато х е равно на 0, този член е 0 и оставаш само с Y е равно на минус 2. Така че това там е точката на пресичане с Y. Сега, това е една трета, ни показва наклона на правата. Сколко се промени Y за всяка промяна на х? Това ни казва, че една трета. Това точно там е ъгловият коефициент на клонът то ни казва, че една трета е равно на изменението на Y върху изменението на Х. Друг начин да разглеждаш това е, ако x се промени с 3, тогава Y ще се промени с 1. Y ще се промени с 1. Нека начертая това на графика. Знаем, че тази точка е върху графиката, това е точката на пресичане с оста Y. Наклонът ни казва, че ако Х се промени с 3, нека да отидем 3 надясно, 1, 2, 3, тогава y ще се промени с 1. Така че това също трябва да бъде точка върху графиката. И ние можем да продължим да правим това. Ако x се промени с 3, y се променя с 1. Ако x върви надолу с 3, y слиза надолу с 1. Ако x отида надолу с 6, y ще слезе с 2. Това е същото съотношение, така че 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 1, 2, 3. И можеш да видиш, че всички тези точки са направата, а правата е графиката на това уравнение тук. Така че, нека да го начертая. Тя ще изглежда последния начин. И така сме готови. И сме готови.